И така, завършвайки това резюме, аз искам да подканя уважаемия панел и разбира се присъстващата аудитория към дискусия и събеседване на тази, искам да очертая обаче, обща част от проблематиката за методологията на окултното познание. Както видяхте, тук се оформиха, според мен, поне три теми, които аз предлагам да подхванем в началото като за дискусия. Първо, това е темата за инструментариума на познаващата душа в нейните три аспекта. Разбира се, съзнаваща душа, дефиниции, подкрепена от по примитивните, бих казал, инструменти на сетивната и на разсъдъчната душа, на процесите, които протичат в нея, така загатнати от доктор Франгов като преживяване на ритмите на времето, на чувствата, на мисловните процеси в тях, това от една страна, от друга страна трите възможности за духовно познание в лицето на очертаните от Христо Маджаров проблеми на явления, закони и принципи, съответстващи несъмнено на визираните имагинации, инспирации и интуиции. И разбира се, третия проблем, проблема за различаването на истинното и неистинното във всички тези процеси чрез преодоляване или различаване на имитациите. И така, инструментариум на душите, трите метода, имагинации, инспирации и интуиции и методите им за различаване, имате думата. Филип? Сега, когато разгледаме общата част така спокойно, естествено, на мен ми прави първо впечатление едно предпоставяне на редица понятия, концепции, идеи, които се смятат за ясни, за достъпни. Обаче те не са такива. Говорим за сетивност, душевност, говорим за отвъдния свят, говорим за редица опитности на древните култури, говорим за прераждане и ние ги предпоставяме в цялата си концепция, тук в общата ни теза. Няма как да подходим методологически сериозно, ако не изчистим това предпоставяне. Това е първият въпрос, който според мен е ключов. От моя гледна точка, езотеричният изследовател категорично трябва да вземе всеки един от тези елементи, които маркирах съвсем общо, и да изчисти от тях всякакъв вид предпоставяне. Той е длъжен, например, не да вярва в прераждане. Той е длъжен логически, ако трябва и научно, да го докаже. Давам пример. Когато става въпрос за сетивата, например, духовните сетива, ето, Рудолф Щайнер ни е казал 12 сетива, ще говоря специално по тази тема. Добре, къде са тези сетива? Има ли ги в нас, няма ли ги? Или само си ги говорим като понятие? Не, категорично не трябва да има никакво предпоставяне тук. Трябва да ги усетим тези сетива в нас. В момента разговаряме, нали? Да позволяваш да ремаш. Аз мисля, че ти поставиш проблема за понятийността и преживяемостта. Ама тя се подразбира от самата тема. Методология означава преживяване и волево приложение на инструментариума, изчистен, разбира се, от всякаква понятийност. Точно така, ти правилно сваля нещата. Аз просто искам да фокусирам в методологията точно това, че ние като езотерични следователи категорично трябва да се освободим от това предпоставяне на изпразнени, сухи, умъртвени понятия, които нямат никакъв пълнеш, никакъв живот в себе си. А затова беше, разбира се, добронамерение, имаме реплика към
към Христо Маджаров, където нещата бяха изложени предимно понетинино. Ама те бяха исторически изложени, да, което е полезно. Естествено. Това беше първата част на моето, да, изказване, а за преживяванията нямаше време. Да. Различаване и преживяване са два фактора, всъщност за които Филип подига въпрос. И второто нещо, което искам да приключа, което е много важно според мен, и то произлиза от изказването на нашия приятел Христо Георгиев, Георги Христов, извинявам се, в случая нещо ми липсваше в въпроса за имитация. Въобще трябва да се почне от самото присъствие на такова голямо изобилие на псевдодуховни в кавички учения в съвременния 21 век, които ние много ясно различаваме и можем, имаме методи да различим, кои от тях са псевдоучения и фалшиви учения, кои не са. Те практически имитират самата духовност. И това е един от ключовите въпроси, който ние трябва да имаме като ситуация. Може да хвърлите реплики от това, може да изкажете. И с това свършвам. Значи, да, ние трябва също така да се освободим, и това е един пак предпоставяне, обаче ми казвам по езотерично-методологичен път, чистите източници на духовни традиции, от които ние можем да черпим. Да, и кои не са, и кои са псевдоимитации на духовност. Инстинкта ни към истината, за който намекна Георги Агавалиев, въпреки че инстинкт е едно много вече дискредитирано, бих казал, понятие за съвременността. Чакай, Жоро, само момент. Инстинкта в контекста, да, на съзнателната душа. Моля? Той е инстинкт в контекста на съзнаващата душа. Много хубаво пояснение. Сега, от аудиторията иска да се намеси Жоро Христов, да. Съименник на Георги Христов. Аз искам нещо. Въпрос е солидарен. Солидарен, да. Значи, въпрос... Аз имам въпрос, но по-скоро искам да изразя солидарност с Филип. Да. И една препоръка към него. Тези думи, които той ги изказва, всъщност да ги прилага, нали, към себе си, също да бъде критичен и към себе си. Само ще прочета нещо. Това е много хубава ремарка. Не, това е една приятелска. Само да кажа нещо, че аз по същия начин разбирам така нареченото окултно познание, нали, то в нашата терминология на учителя не е точно по този начин формулирано като словосъчетание, но разбираме какъв е подтекста. Това по-скоро го има, доколкото разбирам, в терминологията на Штайнер. Но ние всички сме наясно за какво става дума. Тоест, от една страна търсиме на истината и от друга страна това, което идва да ни заблуди. Сега, какво казва Боян Боев, цитирам по темата. Окултизмът не е за сляпо приемане на истината. Напротив, той извървява пътя на опита. Именно опитът и наблюдението са извор на окултно познание. Опита и окултните истини всякога могат да се проверят чрез опит. Край на цитата. Това искам да кажа. И значи, ако ние не можем, както ти още в началото спомена, да го проверим в трите свята, и то трябва да бъде проверяемо от всеки един от нас, независимо, както казва учителя в науката и възпитанието, той цитира Хъксли, Томас Хъксли, като казва, независимо, науката работи абсолютно обективно. Всеки един, независимо от народност, националност, от пол, раса и така нататък, той трябва и може да стигне до истината. Ако той не може да стигне до истината, алгоритмично, тя не е истината. Ама ти с този великолепен цитат всъщност повтори моя ремарка. Значи, ние всъщност до сега правим едно точно какво, може би малко ненужно встъпление за това каква е разликата между работата с понятия в нашето формално, разбира се, мислене и опита, в който се прилага вече волево някакъв инструментариум за духовно познание. Разбира се, това е така, както и в науката. Голяма разликата между спекулативното мислене в една наука и опитните,
опити и експерименти, които прави всеки учител. Мисля, че Жоро ще прави, защото той иска да изрази така наречения научен принцип. Така наречената проверяемост, методология, експеримент. Експеримент, така, да. В уводните си ремарки Димитър Калев каза, че въпросът, който стои при човечеството сега едва ли не, то наистина е така, е не какво, а как. Тоест как да преодолеем бариерата на сетивния свят и да се свържим с сетивния свят. Без съмнение, това е основният въпрос. И аз се занимавам абсолютно конкретно в моята тема, точно по това е този въпрос, как става тази работа, от отличен опит. Защо е толкова важно това? От средата на 19 век, абсолютно при всеки човек, започна отделяне на етерното тяло от физическото. И тъй като централната точка на етерното тяло, събирателната е тук, в третото око, така се казва етерното, най-популярното третото око, точно тук започва и разделянето между физическото и етерното тяло. Това води, особено с настъпването на второто етерно пришествие на Христос, след началото на 20-те, което започна всъщност около 33-та година, 1933-та година, не случайно контрата е Хитлер и прочее, Всъщност това води до спонтанни ясновидствания и прочие такива свръхсетивни преживявания във всички хора. Всеки човек има свръхсетивни преживявания, но или не ги му обръща внимание, или не ги разбира. Този процес при всеки човек протича по различен начин, с различна интензивност, според бекграунда, който има като инкарнация отзад и така нататък. Този процес трябва да бъде съзнателен и овладян. Ако не бъде овладян, той се обръща като ужасни разрушителни сили срещу човека самия и в частност срещу цялото човечество. Фактически какво се случи? След средата на 19 век човечеството започна несъзнателно да преминава прага към духовния свят. Това води до несъзнателно посвещение. Това се случва и в най-големите кратуни материалистически. Въпреки това, обаче, хората не го забелязват. Естествено, в 20 век това се върна с огромна сила срещу човечеството и доведе до ужасите, които бяха на 20 век. И не случайно, знаете, и Маркс беше обявен даже за ума на хилядолетието, което показва пълната немощ и кошмар на тая цивилизация, която абсолютно никаква култура не произвежда в 20 век. Тя си няма представа какво означава култура да се произвежда в 20 век. С изключение на изключително малко инцидентни проявления за някакви. Тоест, критерия на човечеството, що е цивилизация и култура, е тотално дискредитирано. То се оказа неспособно да посрещне етерния Христос. И тук. Сега ще ви подхвърля едно предизвикателство. Учителя, във всеки братски дом виси един портрет на Христос. В профил с брада. Исторически Христос е с брада. Така представени във всички икони. Да, обаче, Рудолф Штайнер, че използва моята книга, бях взял за подаръци, понеже нямам друго, сега ми хрумна тая работа, е това е образа, който дава Рудолф Штайнер. Христос е без брада. И Штайнер казва, значи, 1899 година някъде, той се изминава степента на посвещение до интуицията, който разбира истински за какво става въпрос, не е тая мъглява работа, шесто чувство, интуиция и прочие глупости, и казва, аз застанах пред кръста на Голгота. И тогава аз разбирах цялото мирово значение на този факт. И той казва, аз така го видях. Без съмнение Штайнер е велик посветен. Без съмнение учител на човечество. Той без съмнение е ясновидец от най-висшата възможна категория. И той представя образа на Христос така, без брада, такъв. Който за първи път го види, това няма нищо общо с иконографията, която я виждаме ние. Учителя обаче казва, това е най-приблизителният образ, който имал Христос, с брадата. Знаем за свидетелството на Пилат Понтийски до Клавдий, че Христос имал по-така малко рядка брада, той се пак мат, нали, екзекутиран и така нататък. И следва въпроса. Защо двамата велики на 20 век дават различен образ на Христос? Кой е прав от тях двамата? Хубаво е, че тези два потока вървят заедно. Айде да видим. Объркал ли си един от тях? Ами той ако се е объркал, тогава се срива цялото доверие в тях изобщо като постройка, която дават като импулс. Кой се е объркал от тях?
И наистина ли някой се е объркал? Човек трябва да се издигне над това, над двамата, което дават, за да разбере истината и в двамата всъщност. Има ли някой отговор по въпроса? Даваме го предизвикателство, защото мога да дам какъв е отговорът. Това го няма никъде в антропософията, нито при Бенсар, но ще мяната с методология. Как връзката с методологията, за която говорим? Значи, има някаква връзка. Методологията ще е изложена, когато взема думата като лектор тук. Сега. Така, аз казвам, двамата имат ясновидство и дават два различни образа. Кой бърка? Или нито един от тях не бърка. Това е резултат от ясновидство, от методологиите им. Следва въпроса. Какво става? Значи, аз моля обаче, не, чакайте си, много ви моля. Значи, аз моля панела да не подхвърля различни от тематиката неща и да провокира в публиката. Не, значи, нека да говорим за основните неща, за които би трябвало. Добре, как да говорим за тези основни неща? Цел инструментар. За въпроса, как го се беше казана нито една дума. За какво да говорим? За какво да говорим? Не, значи, позволи ми да кажа нещо. Защо трябва да отговаряш? Не, аз няма да отговаря. Аз искам текста на тази. Момент. Значи това, което казва Мангуров е важно в контекста точно на панела, по проста причина, че ако обърна внимание, аз визирах точно това, да се визират кои са истинските източници и как да работим с тях. Той задава въпроса точно в тази тема. Нали? Хубаво, ние имаме два източника, как да ги ползваме без противоречие. Точно това е конкретен въпрос в темата. Въпросът ми е абсолютно в центъра и който ни го разбира, също нищо не разбира. Така, и сега, моят отговор в тази ситуация е, че ние ако следваме инспирациите на Бодхисатвата в 20 век, ние трябва и сме призвани да развием една особена област в, така да се каже, нашата разсъдъчна душа, за да може съзнателната душа да работи адекватно в контекста на това, което се казва от лекторите. Фразеология. Така, да. И сега. Без фразеология не може. И в случая същественото е, че ние, ако разсъждаваме с елементарната логика, която е предпоставена отново на човечеството вече 2000 и колко, може би 200-300 години, елементарната логика вярно ли е или не е вярно, както например Митко задава въпроса. Или и двамата са прави. Да. Ето той малко решава вече проблема. Но частично. Там е проблема. Нали? Ако може ние да съждаваме с елементарна логика, свършвам, нали? Това означава, че този въпрос е нерешен. Той според Аристотеловата логика или едното, или другото. Няма. Съвършено е прав. Има трети отговор. И в случая, така нареченото трето възможно, изисква нов тип логика. Нов тип логика е дошла като инспирация от Бодхисатвата на 20 век. Това го твърди категорично. Сега, тук по някакъв начин дискусията отиде към тип логика, която не знам... Без нея нищо не мога да разберем. Без нея нищо. Чакайте сега. Хова направите. Ако не смислиш, не може да се бъде. Нали разговаряме и сме на кръгла маса? Кръгла маса? Не подхвърляйте реплики, ако обичате. Значи, аз бих перифразирал всичко това, което беше подхвърлено по един, би казал, деструктивен начин, не като това кой е прав, а методологията, чрез която ти различаваш кой е прав, или чрез логиката, чрез която казваш, че и двамата са прави. Това кажи, а не подхвърли такива фрази, които са действително неконструктивни. Значи, а в това, което изложих като един вид деструктивност, както ти звучи, в него има семето на конструктивността. Е, това е истинският смисъл на нещата. Значи, аз казах, двамата изглежда като неразрешима тази работа. Един от двамата е прав, все едно. Само че ние трябва да се издигнем над двамата едни, т.е. която е методология, този метод, за да разберем, че и двамата са прави. Защото това, ако не са прави, падат в канала. Единият, поне. Що ми един кое? И двамата. Ами, всъщност и двамата, защото аз когато ще говоря, ще говоря за синтез, нали? Фактически става огромен проблем. Наистина става огромен проблем и всяка почва се губи. Значи, исторически образ на Христос няма.
И те започват да го рисуват много по-късно, знаете, там 4 век и нататък започват борбите, после иконоборство и прочее. Какво е видял Щайнер и какво вижда учителя, че казва, това е най-приблизителният образ? Още в началото иконографията, когато започва да се появява на образа на Христос, всъщност ние знаем тогава, че етерните сили са действали много близо и затова тези мъченици, които са ги, знаете, Свети Георги, го дерат на другия ден, той е възстановен. Етерните сили са работили много добре тогава, защото ние не бяхме минали към абстрактното мислене, което минахме след 15 век. И именно затова ясновидството, фаталистични форми е съществувало тогава още, сред българите основно, знаем тази работа. И всъщност хората отдолу са виждали в астралния свят действителният образ на Исус, когато е ходил по земята. Този образ на Исус, забележете човека със съда, е този образ, който виси във всяка сграда на Бялото братство. Кого е видял тогава Щайнер? Когато Щайнер застава пред кръста и казва, аз разбирах цялото мирово значение на този факт, той не вижда Исус, а той вижда принципа аз съм, който слиза директно от пралаята през манамантарата додолу и това в окултизма се нарича Емануил. Не Исус Христос, а Емануил. От 42-то поколение, по което се явява Исус, Емануил е 43-то единит, който разбира от християнски езотеризъм и знае тези неща. Следователно, във висшата си интуиция, слушайте какво говоря, чувайте добре, във висшата си интуиция, защото иначе никога не го разберете, висшата си интуиция, Щайнер вижда Христос като носителя на принципа аз съм. Учителя, когато говори, да, той така е изглеждал, това е Исус, човека с брадата. И той наистина е Исус, който е ходил по земята. Факт. Добре, моля. И това е близко до описанието на Пилат Понтийски. Тоест, двамата правили са, естествено, че са прави. Но единия представя един образ, другия друг и двата образа са прави. Значи, ето го синтеза между двете, как води до истинско разбиране. Иначе, слагаме противоречието и се разпада всичко. Значи, никой не може да даде отговор, защо е така. Значи, това не е никакъв синтез, разбира се. Защо? Защото това, което ти каза, беше дидактика и история на познавателния процес, така както е бил в ранното християнство и това както е бил в модерната епоха. Но то не визира метода и опита, по който... Защо отклони по този странен и ненужен начин? Като преход. Никакъв преход. Като преход, това, което ще говоря, бе, човек. По този проблем ви моля да ни работим, защото отклоняваме цялата тематика на... Защо повишаваш емоциите? Защото се подавате на... Да ни кажа на какви неща. Така, припомням ти нещо. Кой е какво видял? Че кой не го знае това нещо? Аз веднага ще ви кажа. Рудолф Щайнер никога не е наричал този образ Христос. Самият Рудолф Щайнер, това е представителя на човечеството. На човечеството. Не, друго искам да кажа. Както? Сега, кой не знае? Всеки от Бялото братство, например, знае, това са ми го разказвали старите братя, че действително образът, нарисуван от Щилиянова, е показан от учителя на нея, като образ върху пръстена на Тиберий. Естествено, Тиберий, съвременник на Христос, кого е видял? Исус, разбира се. Да. Окей! Ма какво голямо чудо казва ти сега? Щайнер казва, че това е Христос. Защо го казваш това нещо? Защо Христос казва, че Щайнер така е? Защо дава този образ? Нека да върнем панела към методологията. Не, точно така. Но аз, скъпи приятели, аз не напразно дадох примера с разказите в Бялото братство. Защото всеки в Бялото братство знае, че учителя е показал на Щилиянова. Чакайте малко. Пръстена. Но по какъв начин? Никой не знае. Естествено, учителя не е извадил златния пръстен на Тиберий от джоба си. Така, за това говорим.
Усетихте ли метафората? Да. Не говорим за история на познанието. Говорим за методология на познанието. Изгубихме време в празни приказки. Да. Така мислим. Да, Галя. Значи, тук понеже преобладава тези, които говориха, преобладават ученици на Щайни и чухме методите на Щайни. Но трябва да не забравяме, че всъщност Щайнер е дошъл за тези хора, които имат силно развит интелектуален център. Методите, които са подходящи за хора с силно развит интелектуален център, да влязат в окултното познание са едни. Методите на хора, които имат силно развит сърдечен център, са други. А методите, които са за хора с силно развита воля, са трети. Така че тук накланя към интелектуалното познание, а учителя дава синтез на всичко. Методите, които дава в школата, са такива, че постепенно трябва първо да изработим добродетели. Ако нямаме добродетели, няма как да влезем в окултното познание, защото ние сме мръсни. Без чистота, която се постига единствено на основата на добродетели, просто всичко ще бъде в астрала и ще спорим как е изглеждал Христос, защото ако говорим за истинския Христос, аз мога да ви говоря от позиция на кабалата, това е Тиферет, нали? Не, казахме не какво, как изглежда, а как си стигнала искам, до... Искам, това искам говорим, точно това да кажа, това... защото ако ти си имал среща с Христос, той няма образ. Той е светлина, той е топлина, той е любов. Ти си безгласен, нищо не можеш да кажеш в този момент, поне аз така мога да кажа. Добре, този ремарк е ценен, той говори за някаква диференциация на методологията. Не, значи... Това е една от най-големите измами, която се заяви, да си светлина. Това е една от най-големите измами. Този ремарк е също говори. Този ремарк е също говори. Да, ви, не, дамата там... Аз искам да върна към Маджалова, мисля, че си говорите ще на това. Към госпожа Маджалова, че учителя е казал, че душа, която работи с Бога, е спокойна, изпълнена с любов и с мир. И обратно, ако тя не е в Бога, е неспокойна, дисхармонична и няма мир. Добре, не, пламен. Пламен, по кой сте церебрал? Моля да запазите внимание, пламен. Искам нещо да спомена и въпрос по-скоро към Георги Христов, който изнесе тази кратка лекция за имитация на окултното познание. Съгласно си, 20 минути са много малко, той днес е едната част. Кои са имитациите на окултното познание? Може би да допълни с няколко думи, какви са средствата за разпознаване на тези имитации, което също е важен въпрос. Бих могъл да спомена две неща, които съм срещал. Едното, да кажем, при учителя. Той каза, който четете даден на текст или нещо, свържете се с този, от който идва всъщност този текст. Той е с духа, който го дава за него. Когато ние свържем с него, ще разберем от него кой е той и какво всъщност дава. При Рудолф Щайнер съм срещал едно друго нещо, което той го дава, което се прави едно окултно изследване, идва някаква имагинация, някакво същество стои зад тази имагинация или то всъщност я дава. Когато човек директно зададе въпроса на това същество, ти на кого служиш? Очи в очи, директно. Духовният свят казва, има един закон, който гласи, че то няма право да ти излъже. Отзад, в страни, той може да говори всякакви неща. Но когато директно бъде зададен въпрос, очи в очи, ти на кого служиш? Примерно, ти на Христа ли? Ти на Христа ли служиш? То не може да излъжи или ще избяга. Това е, ще отговори вярно.
Добре. Бих искал да попитам и него да разкаже няколко неща, които това, са това като... Вече, това вече е методология. Средства. Доста говори ти. Там искаха... За мен методологията започва от рационалните основи на познанието. Да. Всяко познание има рационални основи. Да кажем, един добър пример е как сега будизма пристига в Западна Европа, именно като представен по такъв начин, като учение, съдържащо рационални основи. И затова и привлича толкова много хора в момента. Кой будизм? Да. Дали е така на изток е втори въпрос. Нали, там има практика, ритуали, може би и суеверия от време на време, но по начина по който се представя в Западна Европа се започва с неговите рационални основи. Оттам нататък, винаги при едно езотерично познание, освен рационалните основи, има и нещо, което е субективно. Нещо, което е лично преживяване и е трудно да бъде споделено с други хора. То може да се сподели така, както оценяваме едно произведение на изкуството и в това отношение значение има не само изпълняващата страна, но и възприемащата страна. Като става дума за имитации, да кажем, в Америка е направен следния опит. Нарочно се смесили музика, написана от хора, и то от големи композитори, да кажем, от Моцарт, от Бах и от съвременни композитори, и музика, написана в техния стил от компютър. И се накарали една сравнително образована аудитория от студенти да разпознае кое е едното и кое е другото, и се е оказало, че малко са били тези, които точно се разпознават. Тоест, в случая имаме един пример не на друг вид имитация, нали, на имитация на човек от компютър, но пак е имитация. Въпросът е, че опасната, освен рационалната основа, което е най-първото нещо в съзнаващото отношение, да, освен логическата вероятност в тази област, в която вече рационалната основа липсва, но все пак може да се търси някаква логическа вероятност, дали това нещо е вероятно все пак да бъде така. Има и едно трето нещо, и то е толерантността. Защо? Толерантността. В днешно време сме свидетели, че има конкуренция, да кажем, едно учение, второ учение, трето учение и така нататък. Всяко от тях обича да използва думата само. Само това е истинския път. И затова нашата конференция сега тук е много интересна, че комбинираме две системи. Но... Повече от две системи. Скъпи приятели, аз отново ви моля, ако не съм прав, да завърнем нашата дискусия към основната тематика, която беше артикулирана от презентаторите. Тоест към това, що е душата, какъв инструментариум притежава тя днеска, как тя го употребява този инструментариум в своите опитности пред трансцендентното. Действително това, което е методологията на окултното познание, което прозвуча повече или по-малко в Франгов, в Акабалиев, а не за такива неща. После имаме специална част. Не, вече част имаме ли сега, да искаме това, което говориш? Значи имаме 7 минути. 7 минути. Отново, ми да, кажете. Аз имам въпрос към господин Христов. Към господин Христов. Мислите ли, че астрологията е метод за разпознаване от истински езотерист, като не чираш. Кое? Това кое е метода? Кое е астрологията? Да, т.е. металната карта на самия човек може ли да бъде път към разпознаване? Част от моите тези, че да благодаря. Въпрос е някакъв тема. По първия въпрос, по отношение на знака, трябва да имаме малко повече време, защото там нещата са много интересни.
И аз съм беседвал с хора, които имат подобни опитности. Там във връзка с знака, който се дава. Сега, за мен съществува един много сигурен метод, който изисква обаче много голяма честност на душата и голямо противодействие за себето. Това е да видиш процеса как протича в тебе на тези имитации. И ако ти осъзнаеш как си имитирал в хода на времето, във всички възможни посоки, тогава безпогрешно ще ги познаваш във външния свят. Това е едно. Именно така се изграждат определени морални качества. Ти трябва да забиеш жесток меч в това его, двуострия меч. Да забиеш меча в егото и по този начин ти няма да бъдеш излъган, защото това, което съществува в тебе, дори да не си го проявил, ти ще го видиш проявено в... Ама астрологичния аспект? Така, за астрологичния аспект, тъй като аз не съм специалист. Само, че искам да кажа нещо, което е много важно. Вие знаете, че астрологическите, цялата астрологическа информация е получена като наследство. Тя е получена като наследство, нали, в дълбока древност, развита е. Няма да поставим въпроса с смяната на Меркурий и Венера, нали, мистериите и астрономически планети. Не съм специалист, но само ще поставя така нещата. Значи Рудолф Щайнер предупреждава, че астрологическото познание не трябва да бъде само външно по определена система, но трябва да бъде който прави астрологическото изследване. Това е учител го казва. Да. И сега, само искам да вмъкна нещо, че тези, които са успели да преминат пазача на прага и са успели да преминат със съзнание извън зодиакалния кръг, значи астрологията е затворена в зодиакалния кръг. Не точно, но така. Да, нали, примерно да кажем, не излиза. Моля ви без такива реплики. Да. Много ви моля. Те, които се обръщат и виждат зодиакалния кръг от другата страна, зодиакалния кръг от другата страна, нали, те знаят тайните на истинската астрология. И защото четенето в Акашевата хроника не да стоиш тук и да казваш телец, голяма мечка, малка мечка и тази планета се свързвала и така, четенето на Акашевата хроника е ти да си видял отвъд сферите, да си видял от другата страна как изглеждат нещата и тогава при своето влизане в тялото го предаваш като знание на останалото. Но удовлетворява този отговор, аз не съм астролог, не, по-скоро Филип ще ви. Но отново, скъп приятели, ето чувате в този отговор, нали, без лично отношение, отново терминология, преминаване на пазача на прага, отвъд. Значи, нас не ни интересува пазача на прага или поглед на хороскопа отвъд, а как се вижда този пазач на прага, как стигаме до него и как отиваме и гледаме хороскопа си отвъд. Много ви моля и постоянно ще ви завръщам към тази тематика как. Така, митологически искам да върна точно по тази тема. Значи, задават се един въпрос на Рудолф Щайнер. Ние можем ли, перифразирам го, почти точно ще се постарая, да достигнем до истините на духовния свят, без да имаме имагинация, инспирация и интуиция? Така. И той казва, да, може, ако вие ползвате поне два източника. И това нещо ние чисто методологически сме го развили в труда, нали, за бодхисатвите, така наречената идея за биноколярното зрение. Тоест, ако ти си човек, давам една метафора, тук е вече как точно, ако си един човек, който гледа само с едно око, ти ще виждаш нещата плоски и без дълбочина. Няма да можеш да хванеш обема на нещата. Но когато ги гледаш от две методологически или гледни точки, или две гледни точки на два чисти източника, или повече, нали, чисти източника, ти ще можеш да направиш правилната гледна точка и оценка на даден въпрос. А кой е окултния еквивалент на биноколярното зрение? Биноколярното зрение, да. Така. Това е когато ти всъщност, без да си развил имагинация, инспирация, интуиция, нали, ползваш духовните източници, например, да кажем, на учението на учителя или на антропософията едновременно. Това е биноколярно зрение. И се получава. Да. И се получава.
Ето това е това, вече... Това самия Щайнер го дава като метод. Е, как точно? Е сериозно. А, благодаря. Радвам се, че стигнахме до където трябва. Радвам се, че стигнахме до където трябва. Главен е последно. Последно преди обедната почивка. Това го допълнява, те го казаха. Когато нямаме инспирации, генерация, интерация, интуитивно познание. Така. Има един вариант, който го каза Филип, другия да разчитаме на авторитет. Но когато разчитаме на авторитет, има много голяма възможност да сбъркаме, да сгрешим там. И съвременният свят не трябва да разчита човек на авторитет. Съзнателната душа не разчита на авторитет. Ясно, точно така, разбира се. Е, радвам. Напълно съм съгласен с това нещо. Тоест, човек трябва да намери тези сили за това познание, за това разпознаване вътре в себе си, вътре в своята душа. Тоест, той трябва да може да се постави вътре в своята душа, там да намери силите за това разпознаване. Което е точно метод в нашето съвремене за... Добре, с посланието за намирането на силите в собствената си душа, нека да завършим първата част. Обедна почивка, в 14.30 започва втората част на дискусионната кръгла маса. Благодаря ви.